Здравейте, приятели! Правя това видео, защото се налага да го направя, защото много съм възмутен. В събота ходих да пазарувам на метро, нали, защото от време на време ходя и пазарувам в големи количества от големите вериги, защото уж на промоция. И сега искам да ви покажа какво ми се случи. Ето. Купувам от една голяма пита кашкавал пармезан Грана Панадо, която на питата много добре се личи, е написано уж колко струва. И когато е написано всичко точно е с баркод, човек не очаква да има някакви измами, обаче ето сега ще ви покажа какво става. Значи пише, че кашкавала струва 31,99 лева на килограм. Пише, че 1 кг 116 грама. Значи като го умножим 31,99 по 1 кг 116 грама, се получава цена 35,70. Значи тъс пита Грана Падано трябва да струва всичко на всичко 35,70. Обаче в бележката сега ще ви покажа какво пише. Понеже, нали, много хора тези бележки си ги хвърлят директно като излязат от магазина, защото си мислят, нали, че там всичко е редовно, че пазаруват с отстъпки, обаче какво се получава? Въпреки че фактурата ми е 3 листа, нали, не съм я проверявал ред по ред, долу-горе те да видя какво става. Сега ако я проверявам ред по ред, най-вероятно може и други работи да са ме излагали, обаче сега ще ви покажа какво става с Гранд Падано. Ето. Гранд Падано. Единична цена. Не знам защо е написана 26,66. Може би то е било с отстъпката, обаче килограмите, вместо да ми въведат те 1 кг 116 грама, те ми въвеждат 3 кг и 57. Значи, той на питата, което е цената крайната, те ми го въвеждат като килограми. Аз не знам те дали ми го въвеждат, защото той е с баркод, би трябвало автоматично да излиза. Килограмите са 1 кг 116 грама. И вместо да платя 35,70, те ми взимат 114 лева и 22 стотинки. Ето. Вижте за какво става въпрос. Ето сега ще ви покажа. Гранд Падано. 114 лева и 22 стотинки. И сега не знам, то не е разликата 1-2 лева, че човек да си затвори очите. Сега отивам с фактурата и с това, че ще се пробвам да го върна, защото аз съм купил за 600 лева продукти. Можеше и да не го видя, той го видях днеска. Аз съм пазарувал в събота. Днеска се чудих дали да го отварям. Хубаво, че не го отворих, че да мога да го върна. А пък много хора, които пазарят, съм сигурен, че 80% от хората директно си хвърлят бележките. Като излязат, никой нищо не гледа и си мислят, че пазаруват на промоция. От тези 600 лева, те са ми направили около 70 лева отстъпка. Тук ми намаляват цените за стоките, които са намалени. Той пак трябва да го следите, защото ви може да си мислите, че сте купили на промоция, обаче тук да не ви излиза отстъпката. И има хиляди измами. Тези големите вериги постоянно трябва да си на щрек и заради той трябва и Kaufland и Lidl са даже още по-големи мошеници и при тях е същата работа. Заради той тези големите вериги трябва да се махат от България. Трябва да се махат от България, защото те печелят на гърба на производителите българските и на бедните хора. Затова.